Левски – Крумовград. Амбициозният проект в трета лига, привличащ все повече привърженици, е мотивиран за влизане в Б-група. За целите и амбициите пред отбора говори треньорът Стефан Генов. По думите му, такава задача на всяка цена не е поставена от ръководството, но... Треньорът и футболисти, които сме така ангажирали, сме си го поставили пред нас тая цел, с оглед на това, че са ни предоставили такива идеални условия за работа. Ако по този начин се развиваме, както до момента, мисля, че имаме така реалната възможност да се приборим за влизане в втора лига. За това е много важно да изградим един стабилен отбор, един отбор, който да играе красив футбол и да радва обществеността в Крумовград. Започнахме от нулата и първо трябва да изградим едно основно ядро, втори полусезон може да надградим, защото нужно е това нещо. Нали? Селекцията не е завършена, може би не е най-добрата, но имаме условията да поканим по-добри футболисти. Въпросът е дали те ще приемат това предложение. Що се отнася до селекцията, вече имат доста познати имена. На всеки ще разчитаме имена. Сега взехме Миро Будинов, доста известно име с голям опит в А група, Крас Илиев, както вие споменахте, от и Ахмед Осман от Кърджали. Надявам се да привлечем още хора, ние имаме възможността. Въпросът е те да имат желанието, което поканим да дойдат. Гледаме и характер на футболиста, който ще привлечем, за да може да има един така добър спортен колектив, да е чиста съблекалната, да е ведра. До този момент нямаме никакви оплаквания, напротив, изградихме за кратко време много добър колектив, и което ни помага така и до момента тези резултат се държи на колектива. Има и състезатели обаче, които не са успели да се климатизират. Поканихме доста известни футболисти, като Дани, Кики, Антон Огнянов, но някак си тук не им харесаха така, може би, дестинацията. Това ни е, така честно казвам, това е проблем. Красимир Илиев е един от играчите, мотивиран да участва в развитието на клуба. Името е добре познато на кърджалици от играта му в Арда 1924. Именно поради този факт той вижда известна прилика между двата отбора. Има допирни точки. Целта и тук е първо да се влезе в Б група, но за сега целта не е само тази, да влезем в Б група. И за сега от ръководството са ни поставили цел, тя не е задължителна, но ако можем, правим всичко възможно да влеземе първо в Б група и там нататък ще видим какви са целите. По отношение на колектива, атмосферата е много добра. Колектива е прекрасен, момчета са много добри. Момчета, треньорският щаб прави всичко възможно и на тренировки, и в съблекалната, и се държиме здраво един с друг. Според ръководството на клуба, отборът се радва на сериозна подкрепа не само от Крумовград, но и от цялата област. Често на домакински срещи се събират около 1500 души. Такава ще има и на предстоящите срещи с Сокол Марково на 18 септември и на 21 септември с Царско село.